Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес ще си чатиме с кучето, понеже много от вас се питаха, ще чатиш с кучето, ще направиш един клип, където ще си чатиш с кучето. Защо не направиш клип как си чати, как си чатиш с кучето и научата, бе. И да, ето най-накрая влезнах в този сайт и сега си чата с това куче, което даже и не знам каква порода е. Та, вашето име, сега си го напиша. Господи, сега си объркам името. Да започваме чат. Защо? Защото не знам къде живееш. Чакайте малко, че... Така, яро име сега. Изпрати. Еми какво тогава? Кажи къде живееш. Чайте. Кажи къде живееш. Вкъщи! Бум! Да, наистина. Бах ти логиката, вкъщи. Къде? Вкъщи. Вкъщи, да. Къде е вкъщи? Така, значи, а какво? Какво по-точно? Какво? Чайте, това куче нещо не е добре. Вече не... Вече не помня такъв ми е алгоритъм. Мале. Ти как се казваш? Я име. Как се казва? Куче. Да. Много си добро куче. Каква порода си? Чат пуми. О, не, чат повяр. Стига, бе. Ама че тук... Чай са. Каква порода е майка ти? Ами, ти що не говориш както трябва, не раз... Какво не разбираш, бе? БГ ли си ще му напиша? БГ ли си, яра ви ме кой ще напише. Струва ми се, че не сващам. Да. Аз твоите тъпоти ги сващам, нали? Браво на тебе. Спрете, влизате, бе. Чайте сега. Защо си имам и целият екран само да кажа, защото иначе не става симетрично и става много тъпо. Та затова виждате другите простиките. Чай сега, какво да го питам, бе? Миришеш ли на... какво? На куче просто. Може да намериш, може да намериш на някой богатача. Ня? Кучето не схваща нищо. Добре, чайте само. Къде отидеш тъто, бе? Защо? И аз не знам. Човек, аз не знам. Чакай, бе. И куче, и аз не знам. Добре. Чайте, виждате, че има очила. Да го питаме дали наистина носи очила или е така само. Наистина ли носиш... Не, чай малко. Чак. Не, това няма да е хубаво. Той пак ще каже нещо тъпо. Наистина ли... Чай да го питам. Пушиш трева. Яви ме. Да видим дали ще го спипа вече наркоман. Не виждаш ли, че те... Да, пич, виждам един текст, който ме занася. Да. Добре, чайте само малко така. Не виждаш ли, че те занасям? С кое по-точно? Яваме какво ще отговори. Б. Не, чакай, бе, не бъга ли си, бе. Б. Защо към мен? Няма никой тук локвичкам. Защо пикаеш, бе? Защо пикаеш, бе? Ти как мислиш? Откъде да знам? Няма. Ти нищо не знаеш. А ти? Какво да ти кажа? Омага, бе. Добре, с това куче нещо не може да се разбереме, хора. И двамата се чуме какво става, не знаме нищо. Съвет, ако кучето не ви разбира, пишете на латиница. Айме. Дик.
Васко, нищо не разбирам, ще ми обясниш ли какво става? Нищо не става, бе, приятел. Защо? Трябва ли нещо да става? Не! Така, утре. Чакай. Не, утре. Малкото, защо си мислиш, че всичко... Аз не съм ти куче, защо ме пишеш в среден род? Не знам и аз. Чай са. Ти ми кажи. Ярви ме сега. Обичаш ли ме? Сега аз малко по неговата логика. Зависи. Путва глава. Всето започва да го чеше за душите и кучето примижава от удоволствие. Ще те ударя. Айде де! Айде де! Как да го ударя? Добре, айде де! Ма хора, кажете ми как да го ударя, през монитора ли да го плясна? Добре. Тук ме хвана. Що никой не ме взема на сериозно? Какво като съм... Какво като съм бот? И аз съм човек, опа куче де. Не. Много добро куче просто. Куче де. Последно. Какво си? Познай. Котка? Майко, не. Това куче е побъркано. Бау. Са. Защо миришеш на майна? Чай, стави ме. Знам ли? Къде си ходил без да ми кажеш? Знаеш. Къде? Къде? Кажи ми! Къде може да е ходил кучето? Знам къде. Да, друг път знам. На гости у леля ми. Това няма никаква връзка, но все пак. Какво веднага, бе? Какво веднага? Чакайте малко. Сърдит ти. Няма кой ще ми отговори. Не чакай, бе. Базик, бе, малки, айме. Мръщи, бе. Не се мръщи, бе. Добре. Върнах си котрето, бе. Добре. Кажи. Чакай сега. Сега кажи. Имаш ли си приятелка? Има ли си приятелка, кучето? Стига да и на това ли си сърдиш? Много си сърдито нещо, бе. Куче. И какво сега му кажа? Кажи, бе. Няма нищо за казане. Спипах те. Чакайте, спипах те. Ти си за психиатрията. Що не си запазиш място в куковичи покоите? Тук става сериозно вече. Искаш ли да те изведа на разход? Яви сменявам темата, виме кой ще каже. Сериозно? Май да. Васе не се среща често такива като тебе. Да, знам, много съм рядък. Като... Чакайте, бе. Като тебе. Васе, не виждаш ли колко е хубав в света? Престани да се заяждаш. Аз не се заяждам, искам да бъдем приятелчета, ама ти нещо... Ти май си за
психиатър там, където ми я казвам. Чай сега. Забравих да го питам на колко години си, приятелче. 3. Много си малък, ти по 7.21, значи... Не знаете. Добре. Пич. Аз съм на 16, яме кой ще ми каже. Супер. Да, до сега ми се сърдеше, сега вече ми пише супер. Добре. Чакайте сега, какво да го питам? Цъкаш ли Dota 2? Яме кой ще каже. Започва да тича в кръг из чата и да лае насам натам. Какво да го питам сега, бе? Сега... Хора, не знам какво да го питам. Ти добре ли си? Да, защо? Защо тогава се въртиш? Кучето не знае. Опа. Това е подсъзнанието помежду другото. Той това си го мисли, че не знаем. Няма да го пища. Хора, чайте сега ще му кажа чао до следващия. Айде бе, следващия път. Чайте, пиша бе, следващия път. Чао, аз приятно ми беше да си чатя с тебе. Да, много приятно, само дето ме напсу 3000 пъти, там нещо се скарахме. И да, хора, до тук ще приключа с този клип. Надявам се клипчето ви е харесало. Ако искате някакъв път да направя някакъв друг чат, може би с Коте този път. Зависи какво намеря там, нещо друго пак е такова, да си чатиме с някой. Ако искате, трябва да събере този клип над 250 лайка и съответно над 2500 харесвания, над 2500 харесвания, над 2500... Господи, над 2500 гледания и съответно по-често ще започна да си чата, може би с кучето, или ако намеря с някое друго животинче. И виждате, става просто невероятно някакво неразбираемо и за двамата понякога, но затова става и малко забавно. Надявам се клипът ви е харесал, ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал. Поривче, с мен, си видим в следващия клип. Чао!